няма да си пляскам самичка. Нова седмица, нов епизод. Както разбрахте, вече тази седмица беше и първия ми стрим. Беше доста интересно, хареса ми. Ако и на вас ви е харесало, може би ще продължим и за нататък. Иначе за днес, днешната инди игричка. Тя е много, много хубава, много стилна и като дете на Софийската полиграфия нямаше как да го пропусна. Много се надявам и на вас да ви хареса. Затова нека продължим към видеото. Запретнете ръкави и се пригответе за един урок по история, който най-вероятно са пропуснали да ви предадат в училище. И що за тема ще да е това, питате? Типография, мили деца. Що е типография? Ако попитаме любимата онлайн енциклопедия, днес типографията е дял от графичния дизайн, който третира уместната и естетически издържана употреба на различните шрифтове. Но думата също така се отнася и към самия печат на текстови изображения. Шрифтът пък е външния вид и оформлението на писмените знаци. Примери за това са Хелветика, Вердана и офисната класика Times New Roman. Урокът ни се нарича Typewriter. Игра на думи с Typewriter, пишеща машина и ездач. Един изключително атмосферичен платформер, създаден от Cosmographic Studio, с допълнителната помощ на студенти от Френското национално училище по видеоигри и интерактивен дизайн, колежа по визуална комуникация Gioblins, компанията BulkyPix и телевизия Arty. Каква колаборация, а? Играта е разделена на книги и глави, но също като интерактивен учебник по, както вече научихте, типография. В процеса на игра ще събирате астериски или звездички, с помощта на които се отключват страници, съдържащи доста предъвкана и лекотена информация по темата. Ще можете да вникнете съвсем лекичко във вълнуващия свят на полиграфията и да проследите пътя на печатарското ни развитие, откъде сме тръгнали и колко брилянтни и изпълнени с въображение хора са изградили това, което в наше време виждаме и употребяваме ежедневно. Ще научите кои са първите ни шрифтове, откъде произлизат идеите за тях и през какво са минали преди да достигнат днешната си форма. В Typewriter вашата цел е да откриете и съберете всички буквички от английската азбука. Всяка книжка представлява нов свят, базиран на определен шрифт и достъпната печатарска технология за времето му. И всеки свят си има отделна азбука за събиране, като всяка крие на по-трудно достъпно място своя амперсант. Ще бъдете пуснати на свобода да дивеете, умело дегизирани като двоеточия и по трудния начин ще ви се наложи да се научите, че инерцията в тази игра е едновременно най-добрия ви приятел и най-лютия ви враг. За сметка на това, заглавието ще се постарае по-утрано да ви запознае с механиките и контролите си, а прогресът ви се записва автоматично общо взето всяка нова повърхност, на която стъпите или се търкуваме. Като двоеточие, вие, драги приятели, ще се и държите като двоеточие, с физиката на такова и упоритостта на една истинска точка на квадрат. Вместо противници, прогресът ви ще зависи от решаване на различни пъзели с варираща трудност. Възможно е тук там да се заклещите, като се нанижите без да искате някъде и нямате инерция да се изнижите обратно. Но както вече споменахме, чекпоинтовете са достатъчно нагъсто, така че винаги можете да рестартирате. Ще имате и обичайните заподозрения за платформа игра. Шипове, падащи предмети, вода, движещи се платформи, въздушни струи. Схващате идеята. От време на време трябва да търкулнете със себе си и трето топче, бяло като сняг, което играе ролята на ключ към следващото ниво. И като наградка, ако успеете да съберете всички буквички и скрити знаци, ще отключите ненормално шареното и изпълнено с любов, кретенизъм и еднорози недоразумение, наречено комикс. Санс, който си има свой собствен свят. О, радост! Заглавието първоначално е градено за мобилни устройства. За радост, портът към PC е доста успешен и може би единственият помен от мобилното, за който мога да се сетя, ще е моментът, в който играта на своя глава реши да се минимализира и да ми завре Facebook в лицето, което, нека си признаем, си е заболяване на мобилните игри и там до някъде го разбирам, но в този случай трябваше да изпсувам, да стана от дивана, да прекуся хола и да си пусна пак играта. Дали пък не се замислих за SteamOS в този момент? Графически не мога да се оплача от нищо. Освен може би факта, че няма по-високи резолюции в менюто с опциите. Силно препоръчвам и ползването на слушалки, защото музиката е страшно атмосферична и съгласувана с времевите рамки на нивата. Ще размекне мозъка ви до степен мека дъвка, удобно за умотаване около всяка една града по екрана. Пътешествието ви ще е кратко. Час и половина, може би два. За сметка на това е приятно, занимателно и определено може да научите нещо ново. Можете да се здобиете с кратката история на типографията на PC, Android и iOS.